Здравейте, приятели! Днес ще поговорим малко повече за личното целеполагане, какви са стъпките и как всъщност да ще направим правилното целеполагане. То остави до края, за да може да разберете целият път, какво всъщност ще се случи до края и всъщност как да се целеполагаме, което е в основата на успешните финанси, ако можем така да го генерализираме. Ще започнем от първата точка на финансовото целеполагане и то е всъщност как да изградим живота на мечтите си. Първата стъпка е да опишем строго, ясно и конкретно какво всъщност искаме да постигнем. Може да започнем от къщата на мечтите ни, примерно колко искаме да бъде голяма тя, примерно да кажем, да опишем всяка една стая, примерно стая за фитнес, стая за кухня, спалня, гаражи, двор, всичко, което ви дойде офис, ако човек работи или планира да работи от вкъщи. Двора колко ще е голям, дори басейн, ако човек иска да има басейн. Въобще всичко, което може човек да се представи, но да бъде конкретно разписано и съответно, след като го разпише, да изчисли горе-долу колко ще му трябва като сума, за да постигне тази цел. Това е първото. Второто нещо, което вече след като изчислим колко квадрата ще е, горе-долу колко ще са стаите, умножаваме всеки квадратите по 1000 евро и виждаме колко е реално сумата, която ще ни се получи накрая. Тоест, примерно ако кажем, че ни излезе имот от 300 квадрата по 1000 евро, това са 600 000 лева приблизително. И това е формулата, като 600 000, сумата 600 000, която я получим, разделяме я на 12 години. Тоест, ако искаме за 12 години да получим този имот, съответно разделяме крайната сума, примерно 600 000 на 12. След това сумата, която ни се получи още на 12 я разделяме, т.е. по 12. Значи сумата на година, която се получи, разделяме на 12 месеца, т.е. колко ще ни е нужно да заделяме на месечна база, за да може да го постигнем след 12 години. Правите тази формула и много добре така се вижда колко ще ви е нужно, примерно за имота на мечтите. Това е някаква отправна точка. Тези принципи могат да важат и в други аспекти. Да имате някаква яснота как да се целеполагате. Другото нещо, което също е много важно при целеполагането и колко пари примерно искаме да изкарваме на месечна база, е всъщност точно и ясно да опишем колко пари искаме да имаме за различните видове, било то забавления, колко пари искаме да имаме за децата си, колко пари искаме да имаме за храна, за дрехи, за автомобил, ако искате. За всичко, което ви вълнува и мислите, че е важно в вашия живот или примерно искате да го постигнете. И след като изчислите, тогава вече има много ясен поглед, всъщност, колко пари реално искам да изкарвам. Като може тук много по-подробно да се опише всъщност различните направления. Сега те почвате да творите и оттам ще видите колко много неща се виждат и кажете, не съм толкова пари трябва да изкарвам. Това е един аспект. И после другото нещо, което вече след като сме определили имота на мечтите си, живота на мечтите си, т.е. освен имота и живота, т.е. колко пари искаме да имаме за различните разходи или примерно за различните неща в нашия живот, като храна, дрехи, пътувания, обучения и всичко останало. Минаваме към следващата стъпка и тя е може би най-важната при целеполагането, а именно как да подсигурим здравето си. Тъй като здравето, може би бих казал, че е една от най-подценяваните теми в днешно време и много е неглижирана. Здравето може да се
подсигури, като човек си помисли предварително за него. Може да бъде да заделя определена сума на месец, било то за здравно осигуряване допълнително или за страховане по-конкретно. Може да бъде сума, която да заделя на месечна база, да трупа капитал, който да го използва при подобен тип ситуации. Примерно му се налага да не работи известно време. Ще трябва да се покрива разходите. Колко капитал ще бъде нужен да се заделя за това. Примерно искам да имам пари в такъв случай, когато не мога да работя, случило се нещо с мен, обаче нямам приход, те разходите се продължават. И примерно човек да се изчисли колко всъщност е сумата, която му се получава. След като я изчисли, тогава вече има много ясен поглед реално колко пари му трябват. Също така един друг много важен аспект от целеполагането е всъщност да определим и след 65 години колко пари искаме да имаме за здраве. Да, това звучи много надалеч. Може би при някои хора може да е след 20, други след 5, при някои след 40 години да е това. Но това е много важен аспект от финансите, ако искаме дългосрочно да бъдем устойчиви. Този аспект е хубаво да помислим от сега как да го подсигурим и да помислим колко пари можем да заделяме и за това. Вече като ги имаме цялата формула, живота на мечтите, т.е. колко пари искаме да имаме за различните неща, дрехи, храна, забавления и така нататък. За имота, формулата, която казахме, сумата, т.е. квадратите на различните помещения, събрана общо, примерно ако стане 300 квадрата, дадах пример, умножаваме го по 1000 евро на квадрат. С крайната сума я взимаме, разделяме на 12 години, ако искаме да го постигнем за 12 години, ако искаме да го постигнем за 6 години, го разделим на 6 години и като разделим тази сума на 12, разделяме още веднъж на 12, за да видим колко ще ни се получи на месечна база, за да заделяме за подобен имот. И след това минаваме на следващата стъпка, обмисляме как да подсигурим здравето си, т.е. различните аспекти, сегашното ни здраве, как да го подсигурим, здравето ни след 65 години и колко пари всъщност искаме да заделяме за това. Ако имате нужда от консултация по темите, аз съм отворен на среща, ще се оставя долу номера, пишете на Viber за предпочитание. Ако звънните, не мога да гарантирам, че ще вдигна. И даже избягвам да дигам на непознати номера. По-добре пишете, да се организираме. За двама ще е много по-добре. Ще ми напишете, правилно искаме това и това да изкоментираме. Аз ще кажа, добре, еди кога си, дали ви е удобно, да, не. И ще се разберем, нали? Вече като ги имаме крайните числа на трети параграфа, минаваме на четвъртия, който е подсигуряване на старините. Да, може би това е една от любимите теми на повечето хора. Бих казал, че за мен лично по-важната тема първо, преди да влезем за старините, е здравето. С някои хора го правим едновременно, примерно работим в посока и здраве и старини едновременно. Това е най-добрият и оптималният вариант, но по принцип е хубаво да започнем от здравето, защото ако не сме здрави, как ще изкарваме пари да заделяме, нали? Това е много важно. Вече като отидем при старините, там за всеки може да бъде различно. Примерно, ако приемем, че след 20 години искаме да се пенсионираме или 30, сме по-млади, в случая както съм аз и някои други хора, в диапазона между 20 и примерно 30 години, може да искат след 30 години да се пенсионират. Което, нали, е най-оптималният вариант. А тези, които по-малко премии имат, те примерно ще са 20 години, да кажем от 40 нагоре, примерно 30 нагоре, може да искат да се пенсионират след 20 години, след 10, след 15, след 5. След 5 е малко по-трудно, не е невъзможно, там вече говорим за други неща. Първото е дългосрочно да помислим след 20 години как искаме да изглежда нашия живот, колко пари ще ни трябват на месец, това го изчислете и ще очаквам да ми пишете лично, да ми кажете какво ви се е получило и съответно заедно може да седнем и да разгледаме какъв е варианта,
да си подсигурите тази сума, какво може да направите, на къде може да се насочите и всичко останало. Това ако прецените, че е нужно, ако е важно за вас. Ако не е важно, просто не си губете времето да правите нищо. Лайквайте, шервайте, сабскрайбвайте, действаме и се чуваме с който иска, разбира се. Нови срещи и всичко добро!